Здравейте! Добре дошли в моя канал Полезно със здраве. В края на лятото всички трайни насаждения започват активно да се подготвят за зимата. Плодородието на земята влияе върху устойчивостта на градината към различни болести и неблагоприятни метеорологични условия. Подхранването дава на овошките подходящите компоненти, от които се нуждаят за нормален живот. Такава нужда може да се сравни с пълноценното човешко хранене, когато при липса на какъвто и да е елемент в храната, неизбежно се развива заболяване. Но както на човека не трябва да се дават първите налични витамини, закупени в аптеката, така и дърветата не трябва да се наторяват с първият наличен тор. Подхранването на овощните дървета през есента е различно от пролетния и летния сезон. Овошките първо залагат плодни пъпки за следващата година, а след това забавят сокодвижението и преустановяват растежа на летораслите, за да може да озрее дървесината. Кореновата система продължава да се развива много активно, запасявайки се с хранителни вещества. Това означава, че сега растенията се нуждаят от допълнителни сили. Семенните култури, ябълкови дървета, круши реагират добре на фосфорни торове. 30 грама двоен суперфосфат на 1 квадратен метър с добавяне на пепел. Костилковите овощни дървета, кайсия, слива, череша се хранят със смес от 3 супени лъжици суперфосфат и 2 супени лъжици калиев сулфат, разтворен в 10 литра вода. Такъв обем разтвор се нанася върху 1 квадратен метър площ. Като листно подхранване е подходящ разтвор на дървесна пепел, 2 чаши на 10 литра вода. При използване на сухи торове трябва да ги разпръснем по цялата площ под короната на дърветата, а след това трябва да ги закопаем на няколко сантиметра в пръста и да навлажним. В края на лятото дърветата не трябва да се подхранват с азотни торове, тъй като те могат да предизвикат вторичен растеж на дървесината и растенията да не могат да се подготвят за зимата. Азотните торове се прилагат през пролетта. През есента се добавят калиев сулфат, суперфосфат, оборски тор или птичи тор, а калиев хлорид се внася веднъж през есента след плододаване. Ако видеото ви е харесало, натиснете палец нагоре и се абонирайте за каналът ми. Надявам се да съм ви била полезна. До скоро!